Здравейте, аз съм Шерок Хексик, както виждате днес играем Hitman и продължаваме сега да кълцаме. Ще играем The Showstopper. Само да кажа, този клип го правя за милиард и еди кой си път. Понеже фелнах милиарди пъти. После трябваше да стана и да отида някъде там за 2 часа някъде. И в момента да ви кажа, аз сте помна точно какво трябваше да правя. Сега ще ви тук ще ви се разясни, ще мине туторичето. Също така не забравяйте, че... нищо. Че утре от 19 часа съм нажил в Twitch. Пак ще да кажа 17, затова казах нищо. След това започваме. Да слушаме сега тия проследите от дрънкатая. Dalia Margolis hosts the heavily guarded auction on the second floor for a group of Iago's top customers. На момент сме на някакво събиране тука, известни личности. И ходиме по червеното килимче и трябва да убиеме някакъв си там Виктор, както чухте, и някаква друга. Така. Let's do it. Let's do it. What? А, помислих, че това е такова. О, там има кола, дайте да крадеме. Къде се намират? О, той е като извънземен. Ужас. Жено, ще та бутна. Его Виктора. Както казах няколко пъти го фелнах, това в началото горе да помня. Какво трябва да направя така, че да не се лутам. Поне да ви бъде интересно, това не е като някои дебили така. Затваряме се в туалетната, тук сега с ръчичката ще си поиграме. Мъзикам се. Така. Тук има една карта, по-скоро не карта, едно билече, с което ще ни пуснат. Тук мога да включа тия прости ява бала, така излизаме от банята, туалетната, сетай. Момент. Сега излизаме на парти, под звездите, само дето все още ги няма. Съжалявам, бутам ви. Сега ще хода някъде... Дали мари, тук има бодигард. Не, връщам се в туалетната. Трябва да намеря място, дето да си изфърля оръжията. Момент са. Тука не мога да си влиза. Ей, тука. Така пак също място. Трябва да си изфърля оръжията. Като това... What? Как да ги... Fuck? Добре, как да ги махна, бе? Аз трябва да ги... What? Трябва някакво да ги скрия по принцип. Дроп, ето го. Джей. Така. Пистолета го фърлиме... Ще оставяме тук пистолетчето. Другото е ето това. Което... Как да го дропна? Добре, това обаче няма дроп. Да се надявам, че за това няма да ми направят проблем тест, защото... ако ми направят проблем за това, направо... Така, отиваме. Гандем. Само дърно не видят пистолета, че веднага ще дигна тук аларм и... Кълбалък. Има убиец, спасете ни! Те си празнуват, ама... Така. Това пак за какво е? Нямам идея. Да, бе, знам. Йоу, аз съм бос, имам шише, пуснете ме. А така. А така. Тука предния път обърках като пълен дебил и завих наляво, като той ми сочи... Той ми сочи, надясно аз завих наляво. И като се вдигна една аларма... Ето бе. И на вас ще ви покажа. Мен? Мен? А така. Така от днището си вади картата, виж са. И от нищо така си я прибира. Интересна работа. Сейвинг, така. Той нещо трябва да бъде... Кво трябва да бъде той? Чакайте. Мрат. Ей. Оле боже! Пребъркват ме! Опипват ме! То ще ми иска за жена след... Оле боже, какво ми прави той, а? Хух! Пусна ме! Най-накрая! Трябва да съм да махнал пистолета така.
Така. Къде отиде таз, бе? Къде отиде тази десет, трябва да убива, бе? Good evening, sir. Please come right through. Serious. If you need anything, please don't hesitate to ask. What? Ела бала, ето е таз, завиваме на тука, мен... Така... Гледайте, а Спайдърмен в действие! Я, бич! А така... Спайдърмену! Как се криеш, как се криеш? Добре. Тук. Момент. Ооо, имам идея. Това дали ще проработи? Спипахте животно такова! Умри! Умри! Би? Би? Най-накрая? Ще те дръпна! Ще те пръсна и тука! А така, облегни се хубаво! Това оръжие... Да ви кажа често, това оръжие не ми трябва. Някой да не ме види, че го ползвам. Така. Ами... Сега какво? Този би трябвало да е все още в стаята. Интересна работа. По принцип тия... Не, спри се! Спри се, радио! Аз също съм те пуснал, се чудя какво... Врати, не са в стаята. Целта ми си отива някъде на майната си. Тоест мен е тука умрял. Аз какво да го правя, освен да си игра с трупа му. Това не ми хареса да се върти, не знам дали може да се съживи или откъде ли го знам, аз какво съм го направил. Добре, целта ми се измъхва обаче. Мога да се огледам в огледалото колко съм грозен. Сейвинг. По принцип тия стотинки са ми дадени да ги хвърлям, тъй че ще видя дали ще мога да се възползвам да прецакам някой. Ама не знам дали тая врата там отворена и дали ако не се покажа няма да ме убие нещо. Тая там си говори като дебил и сега трябва да чакам да дое. Ще чакаме. О, идва! Оле боже, той е вътре в стаята. Той бил друг, бе. Фак. Придвижва се. Придвижва се. Ооо, ицо там идва. What? Той е под мен. А той бил другия, бе. Тук няма никой в стаята. Мале, дано. Mark. Julian Wakefield, the actor. Camille is just his type. She's got that Ada Lockheed. We've got problems. That is Dahlia Margolis, supermodel turned spymaster. All in order. What is all? Боже! Боже! Убих жената! Бързо! Крийте трупа! Мале, паника!
Не мога да... Къде да те скрия, бе? Къде да скрия факъния труп? О, майко! Бързо! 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 Не това, бе! Мале паник режим! Спокойно. Само спокойно. Ще те зарежа тука. Отивам за другия труп. Дърпай! Мале, той е точно до мене! Ако отвори вратата само, ще ме види. Дърпай. Така, зарязваме тялото тука. Добре, защо не ми дава да го ръгна? А, ето. Влизай. Си правите тройка, айде. Един с черен, един с бял и една дамичка тука. Айде. Правете си. What? Фул! Мястото за трупове е фул! Плетох си езика. Добре, как може да няма място, бе? What the fuck? Е, това е. Гроба виде, фул. Е, добре, аз къде да скрия? Точно. Точно жертвата ни трябва да остане отвън, бе. Е, там да сложа да се смели. Не. Така, напускам от тук. Напускам. Бързо, Спайдърмен. Go! Дърън... Не, аз забележа, че става лошо. Така. Вече съм нормален гражданин. Опа, спре да кричиш, бе. Нормален гражданин и кричи като някой дебил. Добре, сега следващата ни жертва е оня... О, това са труповете, бе! Изкарах се къва, викам си няко... Киваш... Чакайте, бе! Ама, чакайте, бе! Чакайте, бе! Спрете, бе! Не ме ранявайте! Не! Миша фейлд. GG. Хора, той ниво, колкото и да се пробвам, не мога да го направя. Надявам се да ми дадете някакви съвети за следващия път, понеже писа да се пробвам. Просто кажете, ще го направя без да снимам или ще направя някакви дебюни моменти, където пак се опитам да го направя, защото ми писа да умирам. Това ще бъде всичко от този клип, надявам се да ви хареса колкото може. Ако така хареса, го взете ми коментар и се молите за моят канал, за да не мислите всеки не моли чак с мен, ще си ме следващия клип. Чао!